Здравейте хора, съжалявам, че не съм снимал доста време, но просто нямах време, бях на училище, трябваше да уча много и други такива работи, но днес ще мога. Значи, аз играя сега Clash Royale, но бях почнал преди 8-7 месеца някъде и доста купи и работи съм дигнал, че сега ще видите за какво говоря. Това са новите емоти. Аз бях си купил няколко. Сега аз играя на един мод. После ще ви го покажа кой. Значи аз имам само тези пинчета. Да. И играя на ето това. Тук има този духа, царя или който и да е той. Много искам ето това. И малко от хайпера ми. И от този искам много това. Най-много. И да. Сега ще ви покажа акаунта ми. Това съм аз съм достигнал до тук. Не съм дигал, защото много трудно и при мен да. Чакай да видя нещо. Това е един мой приятел, но да ви покажа един друг мой приятел, само да го намеря къде. Той доста играе. Той трябва да е тук. Или това? Не, чакай къде е. Той е вдигнал. Той се е вдигнал вече тук. Ето това е моят приятел. Той е на толкова. Той е на 5000 купи нагоре. И да. Аз пък съм чакай тук. И трябва доста да игра. Но да, по принцип имаме тоя и тая, но тая само ползвам. И тук истинските са ми е тези. Този го взех безплатно. Така. И хайпърът му взех на тоя. Имам и още един хайпър на ето и тоя. Чакай. Сега ще ви го покажа. Само бързено. Да го намеря. Не. Ето и това също имам. Еволюция. И да. Сега ще изграем. Да ви покажа нашата група. С всички мои приятели. Да, значи. Това сме ние. Освен тези двамата не ги знам кои са. Меги и Лишо, не знам какви са тия, DJ, да. Тия не са от нас. Който иска да влезне, ето е така се казва. Вижте как се казва. Той е в България, тъй че влезе, който иска да влиза вътре. Така се казва клуба. Сега ще изграем една игра от тук. Защото не съм играл доста време да отигам купите и че сега ще видим. Мале, защо не лагва така? Мразя прениките. Имам скелетите, за какво ги ползвам. Добре, да, ще сложа. И идват още ни гнома. После. Прилепите. Ничего не дадим. Аз имам само стреля, защото другите са доста. Втора. Бум, чакалака. Сега ще видиш. Айде, така. Не трябваше. Не, чакай, трябваше. Защото тия тримата могат да хвърлят. Това е много хубаво, защото го убиха. Не пека.
И тъпи прилепи мръсни. Мразя прилепите, не! Това е бро. Уизър, давай уизър. О-о. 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 Сега. О, не. Това няма как да го би. А, не има. Мале, доста време не съм печелил тук. Даже не съм играл, но как да иде. Ай, сега е двама. Давай, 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 давай. О, добре. Ще успееш? Ха-ха! Аз съм много умен, гледай, гледай, гледай! Опа, печеля, печеля, печеля. 6-7, айде, 6-7. Много яка игра. Аз съм печелила доста време. Което никога няма да го сложа, ама както иде. Браво! Левел 2. И да се взема и още малко ще взема еволюция. Такива точки или каквото трябва да се казва. И аз моите не ги ползвам. Сега ще ви покажа. Аз имам само 3. И, да, и тези. Но по принцип аз изобщо не ги ползвам тези. Защото искам, като ми се падне, като ми се падне Мега Найт, тогава да му таковам това еволюцията. Мега Найт! Много яко. И че? Какво друго ще е така? Също искам да ви покажа нещо, само да отида горе. От тук не мога да влеза, значи от групата. Ето тук. Значи по принцип той има Мега Найт, защото му се падна и го е апгрейднал на 1, 2, 3, 4 еволюции и му стават само 2. И той май ще ги вземе като гледам, защото доста играе той. Аз не играя толкова много на тази игра. Не, играх, но после, след 2 седмици или 3 или не знам, не помня, влезнах в играта и изиграх една игра и всяка вечер почнах да я играя и да, и почнах да я играя пак. И да. Още една тук игра ще изиграем и после ще отидем на другото. Другия мод. Ето сега и той ли? Ама аз ще да ги гледа. Те много, както да са доста бързи, не! Апгрейд много. Пуши го убиха, ама какво? Сиксела. О, не, сега ще пусна нещо. Не. Не! Вижда, давай. Няма. Той идва. И скелетин! Майко. Загубен съм.
Добре, така. Това се е половината. Сега трябва да почнем да нападам на другата кола, ама той ще... Знаете, че ще почнем да нападам там. Заради това изчакам. Ще не се спаваме. Не! Мале, как ми е важно. Той умря от нищо. Това не е добре пак. О, няма да стане това. Ти на кой така ще справиш? На кой така ще справиш? Кажи ми, на кой ще справиш това? Айде, убийте. Не, няма. Пак ли тая гаднярка на сна? Няма да стане, Сикселан ще победи. Победихте! Не! Аз ще те убия! Yes, мачка е победа! Добре. Няма какво да избирам, бе. Избирам много ясно тая. Абе, я искам да видя нещо. Ще него не съм го апгрейдвал, бе. Дал е, да го грина малко. Че изтъкна да излезе. Поне стана малко после. Така, опа, нещо съм пропуснал така. Трети левел, окей. И повече щит, и парички. Опа, грешно. Изстрелите, супер, втори левел, изстрелите. И 25 точки. Аз имам само едно е това. Да. Кой е също? Така. Хай сега! Така, този биди така. Я малко като са гадни! Какво ми танцуваш? Сега като ти пусна аз Мега Найт, няма да танцуваш и така. Копирване. Ти на кой така ще се справиш? Убили. Кошмар. Ей, сега като събера Мега Найт, ще го пуснеш Мега Найт, ще видиш.
Не ми показва батерията. Опа. Кой ще справиш така? Има мега найци, тоя! Бум е! Мега найци! Копирване! О! Yes! Yes! Хора, станах на 151 живот и аз успях да го победя. Какво е? За малко. Добре. Значи след малко ще се вдигна до или тук, или до ето, къде че до след малко. Хора, загубих купи. Не можа да се кача горе, но както и да е. Добре, значи сега хора, сега ще питам един мой приятел дали ще може да играе, тъй че сега ще се видим. Никой не ми вдигна. И това е най-главният проблем, но един друг на него, където му звънях, той каза, че по-късно ще може. И сега, ако искате, можем да играем, да гледате как играем на тази игра. Тази игра, днеска играх, ама само мъничко, защото пак ми стана скучно. Бях изтелил ония ден или неделята, не помня. И сега ще видите докъде съм стигнал. До никъде не съм стигнал, ама както и да е. Значи, тук имам едно конче, което ако излезне да е, ето го, защо е толкова малко. Както и да е. Така, имам бик, май трябва. Това. Имам зебри, жирафи, фламинго, как се казва това? Да, още не мога да... Тия птици, слонове и тук да... Сега, искам да видя нещо. Тук имам акулата, която трябва да е тук. Да, шарка, ето е. Да, но тук не мога тече. Не бе. Това, аз ли трябва да съм? Или някакъв човек е там? Не знам дали го виждате, но да. Това пък какво е гол? О, боже. А това какво е? О, вижте колко яко. О, и това е много яко мечката. А това не... О, лукет. Не, един ден. 7 часа. О, този скин е яко. Горе. Майче си купя него. Аз колко имам? Точно 60. Да. Май ще го купя. Абе, за какво са ми тия точки? Динозаври. Да, купувам. Да видим. Значи аз съм копка и сега ще стана убиец. Или както и да се нарича това. Така. Добре, да започвам. Ще се чува така. Като под вода. Ето, аз съм убиец.
Сега. Така играеш, защото... Защото О, не, но... Тя. После ще го видя какво е... хвърли. Айде, хвана. Така. Бико, опа. Давай. Добре, минавам през тях. Скачам бързо. What? Това е листата, слона с листата, който го взе безплатно. Всички пуши половината. Моля. Не. Каквото и да е това е мега яко. Майната си. Няма, ще скъпя парите. What the fuck? Не ми пука легендари е. Не знам колко пари съм изкъбила, но колко имам сега? 600. Имах 800 нещо. Бе. Да. Бах ти яката зебра. Опа. Май не трябва вече да съм с тази птица. Яко е с птицата, ама тя не лети дълго. А там също няма нищо. Както и да е. Така, какво ще да правя? Трябва да си направя акаунт в TikTok. И в Instagram. И в Instagram има моя. Виж, тук има човек. Той има хора. Скрити стотинки. What? Това знаеш, че има в играта. Скрити стотинки, добре, че заоглежда. Така, значи, сега ще почвам с жирафа. Ето. Следващо. Ето, да. Мале, той пуска нещо отзади. Опа. Защо преди мене ги пускате, ми кажи? Хочу жирафа. Да, хочу жирафа. Да, както и така. Значи днеска ще има... Опа. Това епизода, ако не звъне скоро не ще тече. Това... Това видяхте ли го? Това бос ли трябваше да е? Я! Колко мога да се направя тук? Закони. Добре, да започнем. Да. Скачай! Добре, славаме. Не исках това! Вече на другата карта. Вече ми пусна. Какво направя? Тя е много бързо такова.
Яко е да лети с нея, ама... Те двамата изглеждат и също. Значи трябва да видя какво трябва да апгрейдне и после какво трябва да... И колко трябва да продължа да дам път да продължа. И така майка стигна до нещо, за посетение, каквото и да е това. И после ще отидем на нова карта. Жирафини буянини. Опа. Так. Ако почеш, добре. Добре. Так. Хора, ето, виждате. Сега ще видя какво трябва да направя. Хора, трябва 15 пъти да апгрейдна савана или каквото и да е това. И после трябва да плати 1000. Савана, това ли е савана? Не. Савана. Хора, още не мога. Савана, какво? Кое трябва да е савана, бе? Това не мога да го апгрейдвам. И това не мога да го апгрейдвам. Ето, май жирафите ще го видим. Видим кой. Да, видим. Кой е най-високо? Слоновете. Май сега. Тези. Айде. И сега ще представям да не е. Защото тук няма повече. Тук. О, не казвай, че нещо друго съм направил. О, добре. Спираме и тази игра, защото пиша само. Това не сте го видяли. Какво ми е? Може би после ще играем на Roblox Stage, да. Добре, може няколко игри на геометрия. Да, ще спираме. Само е това не мога да направя. Това го видях как лагна. Не знам вие дали го видяхте, но нямам търпение на Коледа за моят телефон. Не ви бъгва така. Ето. За това говоря. И трябва да се изтегля приложение, което и камерата да се вижда. За да не вижда да е. Не съм сигурен много добре, защото вижда. Може ли да го направя? Не мога да го мина тази първата част, защото не лагам на телефон. Сигурно защото паметта ми е цяла. Ако не казвам, говоря ви за това. Само лагва. Топия телефон, малумен. Аз не мога така да играя, бе.
Да. Това ще е от видеото, тъй че благодаря, че гледахте. Ще се видим в следващия епизод. Чао!